Министър Вълчев, какви по-строги санкции на родители, чието деца не посещават училище, ще предложите, така че те да бъдат реално работещи? Това, което обсъждаме и вероятно народните представители ще предложат скоро, е увеличаване на броя на помощите, които се обвързват с посещаемостта, и увеличаване на самите санкции. Може би ще мине през промени в Закона за социалното подпомагане, които да засегнат конкретни помощи, извън семейните помощи, като месечните помощи, които се предоставят, месечните изравнителни помощи на доходите и така нататък. И второ, увеличаване на периода, за който се спират помощите по реда на Закона за семейните помощи за деца. В момента се спират за един месец, може би ще се увеличи периода, така че санкцията да бъде по-тежка. Тази година матурите в 7-12 клас са на различни дати. Защо? И това няма ли да наруши по някакъв начин учебния процес? Те винаги са били на различни дати, но през май месец. Така или иначе, тези дни, в които се провеждат матурите, има ограничаване на учебния процес. Много учители са ангажирани като квестори. Дали ще са в един месец или в два различни месеца, ограничението е все едно и също като обем в различните училища. Изтегляне изпита от 7-ми клас максимална степен до края на учебната година, като се има предвид това, че от една страна учениците трябва да усвоят учебния материал, върху който полагат и изпити, от друга страна има кампания по кандидатстване и тези изпити не могат да бъдат след края на учебната година, затова е избрана третата седмица на юни. Защо да няма задължителни униформи във всички училища? Първо, ще има равнопоставеност между учениците и така ще се елиминира възможността да ходят с неподходящи дрехи. Униформите са нещо хубаво. Сегашният закон не е решил това да бъде училищна политика. Ако в момента отворим темата, вероятно до същото решение ще стигнем. Ние също смятаме в Министерството на образованието, че то трябва да бъде училищна политика. Много трудно е да се опитваме да унифицираме всички училища. Някой ще каже, трудно е всички ученици в едно училище, но все пак, когато това е училищна политика, тя много по-лесно може да се проговори с училищната общност, с родителите, с учениците, ако те са по-големи, с учителите, разбира се. Много по-лесно може да се възприеме. За съжаление, въпреки че вече минаха над 30 години от края на тоталитарния период, ние все още имаме спомени за онези времена на задължителност, по-склонни изначално да отхвърляме задължителните елементи, въпреки че униформите имат безспорни предимства и, както вие казахте, те намаляват усещането за различие, въвеждат усещането за хармония и всички ние ги подкрепяме. Много училища, много голям процент училища са избрали да имат училищни униформи. Ние подкрепяме тази политика. Паник бутони ще бъдат ли въведени във всички училища? В момента не сме предвидили за всички училища. Имаме модул сигурна среда, който финансираме различни елементи на въвеждането на различни системи за сигурност. Някъде са паник бутони, някъде са турникети, други камери и други елементи. Не знам дали паник бутоните са универсалното решение. Кога ще останат в историята хартийните дневници? Тази година ще финансираме всички училища за закупуване на права за електронни дневници. В миналата година над 1000 училища са избрали да имат електронен дневник. Надявам се в края на тази година 2000 училища да изберат. Предпазливи сме да ги направим задължителни за всички. Тук също трябва да минем през този период, който ние да увеличим силно броя на училища, да ги насърчим да преминат към електронни дневници. Вие знаете, че всяко нещо има отначало една съпротива. То не бих казал, че и съпротива, по-скоро страх от нововъведението. Необходим е такъв преходен период и ние през този преходен период ще подпомогнем всички училища да въведат електронни дневници.
Видими ли са вече резултатите от дуалното обучение? Има ли статистика колко? Какъв процент от завършилите профилирани паралелки остават в реалното производство? Все още е рано да кажем, защото то стартира от 3 години и ние нямаме един випуск, който да е завършил, но имаме увеличаване на търсенето на дуална форма на обучение, както от работодателите, така и от гимназиите, но най-вече от учениците. Стартирахме с близо 300 ученика преди 3 години. Тази година са над 3000. Увеличението не е само защото всяка година добавяме по един клас, а и в приема в 8-ми клас. Миналата година народните представители направиха промени в Закона за професионалното образование и обучение, които изчистиха чак от пречките пред дуалната форма на обучение. Макар и да е рано за анализ, ние чуваме положителния отзвук. Отзвука на работодателите, на училищата, на учениците, които са доволни от това, че има пряка връзка с бизнеса, че имат сигурност за реализация, виждат предприятията на ранен етап и усвояват умения, които ги правят уверени в професионалните им способности и в бъдещата им професионална реализация. Дуалната форма на обучение е възможност ни да възвърнем и част от позагубената репутация на професионалното образование. Последните десетилетия, за съжаление, имаше такава ситуация. Сега обаче се променя. Повишава се търсенето в професионално образование. Все повече деца и техните родители осъзнават, че професионалното образование е добра опция. Възнагражденията на позициите, които изискват професионално техническо образование, въобще професионални умения, растат в най-голяма степен през последните години.